Както виждате, случаи и изненади всякакви, които могат да те спокоят и навсякъде. Затова, ако имате подобен опит, което не ви пожелаваме, изпращайте вашите сигнали до телевизията, за да се занимаем с тях. Сега по една от водещите теми от вчера, при нелеп инцидент в село Розово, знаете, загина 4-годишно детенце, прегазен от джип без водач. Тежката кола е тръгнала сама по наклонен път, докато децата са си играели на пътя. Имало още едно детенце и те не виждат автомобила, който ги връхлита. Разбрахме, че детенцето е било зле, веднага откарано в болница, където обаче, за съжаление, лекарите не са могли да се преборят за живота му. Сега повече по темата ще разберем от репортажа на Димитър Иванов, а после с Вероника Димитрови, събеседника, ще си говорим за безопасността и за това какво трябва да правим и за какво да внимаваме, за да не се случи подобен инцидент. Днес в Розово е тъжен ден. Селото се сбогува с 4-годишното момиченце, прегазено от джип миналата вечер. Докато децата си играят на улица Свобода, по разказ на свидетели, 6-годишно момченце се качва в джипа на баща си. Секунди по-късно, тежката кола тръгва по надолнището. Удрят 4-годишното момиченце и спира в стена. Собственикът на автомобила излиза от къщата, веднага качва детето в автомобила и по най-бързия начин го транспортира до бърза помощ град Казанлък. Минути по-късно обаче детето издъхва. Двете семейства са съседи и са в шок. Моля ви се да ме давайте са. Чухте ли? Никой в селото не иска да говори за нелепия инцидент. Това е огромна трагедия, в която са всички ясно, че няма как да се справят. Просто хората шокирани са от всякъде. Предполага се, че не е била включена ръчната спирачка на колата. Те първо ще се изяснява как се е стигнало до инцидента. Автомобила е зет с оглед евентуално извършване на следствен експеримент с него. И назначени са експертизи, автотехническа, съдебно-медицинска експертиза. Задържан няма. Към момента няма. Досъдебното производство е образувано срещу неизвестен извършител и предстои установяване на има ли вина и кой е виновен за извършеното престъпление. А днес почерненото семейство ще изпрати детето си. Те са младо семейство, имат и второ детенце. Няма годинка. Майката е учителка, бащата работи. Нямат никакви конфликти с никой. Напротив, даже си помагат помежду си цялата улица. Включително и с въпросната къща, откъдето е станал инцидента. Никога не е имал някакъв конфликт помежду си. Пак казвам, това е нелеп инцидент. За Здравей България, Димитър Иванов. Сега колата е конфискувана, за да се направи следствен експеримент. Предполага се, чухте от репортажа, че не е била дръпната ръчната спирачка. Дали това е версията, която наистина е най-вероятна? Вероника Димитрова включваме сега. Тя е с Йонко Иванов от Съюза на преподавателите по авто и мотоподготовка. Рони, изключително тежък, нелеп, ужасен инцидент. Въпросът е има ли начин и колко трябва да внимаваме и какво трябва да правим, за да сме сигурни, че колата ни няма да тръгне и да се стигне до нещо такова, за каквото разказваме сега. Добро утро! Добро утро! Да, на този етап можем само да предполагаме какво точно се е случило. Яснота ще има, когато стане готова автотехническата експертиза. Автоинструктори обаче са сигурни какво е причинило инцидента. При мен е Йонко Иванов, автоинструктор. С него ще направим демонстрация на ето този наклон в София. Добро утро, господин Иванов! Добро утро на вас и на вашите зрители и съболезнования на семейството. Кажете ни вие какво подозирате, че се е случило, какво е довело до този инцидент? Според закон за движение по пътищата и по начина, по който ние обучаваме хората, имаме едно задължително изискване, когато автомобила е паркиран, да се спазват три правила, а именно да се включи автомобила в зависимост от наклона на обратната на наклона предавка. Това означава, когато спускаме наклон на заден ход, когато качваме наклон на първа предавка, да се включи ръчната спирачка и колелата на автомобила задължително да бъдат завити към ската, към бордюра или съответно към канавката, за да може да се предпази при евентуалното му самостоятелно потегляне, той да не нарани други автомобили или трети лица, които са на пътя. Доколкото знаем, този джип е бил автоматик. Каква е разликата всъщност за хората, които не шофират?
Ми разлика няма, кой знае каква, защото автоматик, ако е сложен на паркинг или съответно му е включена ръчната спирачка, тук отварям скобата, че това са вече четвърти, пети или шести инцидент за продължение на две години. Миналата година имаше случаи с товарни автомобили, които потегляха. Не би трябвало да потегли. Много често обаче става така, че първа предавка и трета предавка са много близко и се грешат, че заден ход и четвърта предавка също се грешат, както и автоматика, ако оставен директно неутрална, пък не на паркинг, той би могъл самостоятелно да потегли под законите на физиката и съответно в зависимост от автомобила, по неговото производство и неговите години. И сега ще покажем. Въпросът е, ако всичко е направено по правилата и допуснем, че вътре има дете, което пипне евентуално нещо, възможно ли автомобила да тръгне? Първото, което бихме могли да направим, е, че автомобила не е на включена предавка, обратната на наклона, и детето би могло да спусне ръчната спирачка. Тогава по силата на, по законите на физиката... Аз съм шофьор и знам, че изисква. Ими там има и съответно предпазни мерки, там има един бутон, има начин на освобождаване на ръчната спирачка, което е доста сложно за едно малко дете да стане, което и навежда мисълта, че ръчната спирачка или съответно не е била изправна, не искам да гадая и да влизам в експертизата, или не е била включена. Затова първият вариант е този, който бихме могли да ни покажете всъщност какво се случва и обяснявайте съответно. Еми в момента автомобила, когато е спрял, той има процес на задържане и в последствие под силата на механичните закони на физиката, съответно, той сега е без ръчна спирачка и съответно автомобила се движи сам назад. Съответно не е Няма, не е на включена предавка, ръчната спирачка не е задържала или пък не е включена, или пък не е включена достатъчно и съответно автомобила не може да потегли. Ако имаме тези предпазни средства, които са сложени там. Колко време всъщност, след колко време може да тръгне автомобила? Зависимост от масата на автомобила, зависимост от наклона и съответно от много други обстоятелства. Както беше силен вятър в предишните няколко дни, автомобила може да седи и цял ден по един малък наклон и по силата на този силен вятър, по законите на физиката, той ще тръгне в един момент, защото има допълнителна тежест, която му се дава. Нека да влезем сега вътре, но това, което аз съм чувала, че примерно зимата не е хубаво да се дърпа ръчната спирачка. Ще го изкоментираме, ако искате вътре на място. Да влезем, аз продължавам да не чувам ефира. Може да обясня. Когато говорихме за зимните условия, тогава при разликата на температурата се получава конденс или на въжето на ръчната спирачка, или пък при нон-стоп използването на спирачната система. И при това положение, когато опънем ръчната спирачка, тези капчици вода замръзват в кожуха на въжето на ръчната спирачка, или пък замръзват за барабана на спирачната система, или пък евентуално за дисковете на спирачната система, и тогава вече проблемът е, че на другия ден автомобила не може да потегли. Той не е свързан със сигурността за потегляне, а проблемът е, че той не може да потегли, и тогава кофа с вряла вода ще ни свърши работа. Въпросът е, че има риск да тръгне автомобил. И много често именно, вижте сега, да се направи той. Да показва две неща. Първо, че на 30% от автомобилите най-малко ръчната спирачка не е изправна. И това е проблем на сервизите, когато автомобилът минава на годишен технически преглед. По закон ръчната спирачка трябва да държи между 3 и 5 зъба. Или ето сега го демонстрираме това нещо, но на петия зъб, колкото и да искам да натисна, тя не може вече да потегли. До 6-7 зъб всичко е нормално. Това, което би могло да стане, за да се освободи тази ръчна спирачка, който и да я натиска надолу, не може да стане. Имаме предпазна мярка, повдига се нагло, натиска се бутона и се освобождава. И това, което обаче, ако съответно тя е на втори зъб, не е опъната до края, ето какво става с автомобил. Отново. И второто, което е много основно нещо. Първа и трета много често съответно са много близко. Разликата между тях при включването би могло да се сгреши и да се включи на трета предавка. Това по-скоро при по-неопитен шофьор може да се... Ето автомобила тръгва. Само, че той е бил до този момент под наклон, но не е имало процес, който да го накара да тръгне. Същото е заден ход и четвърта предавка. Заден ход и четвърта са много близко. И ако не включим в момента на заден ход, ако включим на заден ход, колата няма да тръгне. Тя се задържа от двигателя, съответно. Обаче, ако сме на четвърта, ето вижте какво става. Това нещо може да е било неравен участък
И не на последно място, вече съвременните автомобили имат асистент при спиране, който ни помага, и този асистент задържа автомобила под наклон в определени секунди. И много често хората се лъжат по този начин, че автомобилът е спрял окончателно. Но когато минат тези секунди, съответно автомобила може самостоятелно да потегли. Така и само да обобщим накрая. Спираме, включваме на първа предавка или на паркинг, съответно за автомобилите, които са автоматици. Дърпаме ръчна и сега показвате всъщност как трябва да е към тротуара. До тук бяхме. Още веднъж бихме могли да го демонстрирам. Нека хората да го запомнят това нещо. Просто има три правила. Ръчна спирачка, включена предавка обратно на наклона и съответно волана към автомобила на метър и половина, защото обикновено дистанцията е около 30 см от тротуара, даже няма и 1 метър. На половин метър автомобила ще отиде в тротуара, в къщата, в сградата, ще падне в пропаста, но няма да причини щета на друг автомобил или на хора, които се движат. Благодаря ви много, наистина полезни съвети. От които аз не знаех за много тези неща. Благодаря много и аз. Разделяме се за кратко.